Здравейте, това е Healthy Morning. Вие сте с единствената здравна телевизия Code Health. В първата част на предаването днес ще говорим за невролингвистично програмиране или NLP, как да изследваме собственото си поведение и чрез неговата промяна да постигнем възможно най-добрите резултати за нас самите, както лични, така и професионални. За това ще говоря с Лора Арнолдова, която е сертифициран NLP коуч-треньор, NLP треньор от обществото на доктор Ричард Бандлер, магистър по икономика и магистър по бизнес администрация. Здравейте и добре дошли! Здравейте, добре заварили, благодаря за поканата. Благодаря, че сте при нас. Нека да започнем с това, какво е NLP? NLP е един универсален подход към човешкото развитие. NLP се ражда през 70-те години, когато психологията и различните школи спорят кой е най-добрият подход към човека. И за това един лингвист и един математик решават да изследват човешките познавателни процеси и да моделират успешните хора. Тяхно вярване е, че когато един човек е много добър в определена сфера, то би могло да бъде изведено тяхното поведение под формата на последователности или модели и да бъде приложено на човек, който все още няма толкова много опит и така да му бъде много лесно да усвои новото умение. Означава ли това, че всеки човек има някакъв модел на поведение, който може да бъде променен? Означава, че много модели на поведение могат да бъдат променени заради самия процес по усвояване на знанието. Ние усвояваме знание, освен чрез четене, това е само един начин, на практика, чрез нашите опитности. И така, от както сме се родили, ние сме се научили да учим през практиката. Вие от колко години се занимавате с това? Искам да кажа отскоро. Всъщност, 2001 година, това са вече 20 години, за първи път срещнах невролингвистично програмиране в Италия, в една банка. Работех като асистент и тогава менеджерът дойде и каза, ще ни правят търговско обучение с NLP. Казаха, какво е това? И след това двудневно обучение бях поразена от логиката и от начина и от подхода на нашия преподавател. Тогава се влюбих в това, че човек може да прави промени, а може да прави промени бързо и лесно, когато се потруди малко повече и научи и освои някои модели, някои трикчета. Можем ли сами да направим такава промяна в поведението си или ни трябва треньор като вас, който да ни насочи на къде точно трябва да бъдат промените? Значи Буда дава няколко пътя, като първият път е да разберем, че имаме да променим нещо, след това да намерим наш учител и накрая да станем независими и самостоятелни, като се научим да избираме информацията и да учим от всичко около нас. Можем ли да контролираме мислите, съответно и начина си на поведение във всяка ситуация? Казано така категорично, и да, и не. Освен мислите, ние имаме и тяло. Тоест, когато един навик се усвои, той се усвоява в мислите, но се усвоява и телесно. Така че отговорът е и да, и не. Зависи от това за какъв модел искаме да усвоим. Има тела, които са по-предразположени, да речем към баскетбол. И те със сигурност, тези хора биха могли да се научат да играят баскетбол по-бързо и по-лесно заради структурата на своето тяло. Можем ли обаче да се научим на това? Можем, да се контролираме. Да контролираме мислите си, емоциите си, съответно тялото си. Възприятието за контрол на емоции като нещо все едно да спрем и да решим, сега няма да се ядосвам, е възможно да бъде постигнато. Въпрос е, нужно ли е? Или бихме могли да осмислим по различен начин самия гняв, тъй като емоциите са част от естествените ни процеси. И обективно погледнато, ако е минус 10 градуса навън и дъщеря ми излезе без яке, много е вероятно да се ядосам. Само че няма смисъл да се ядосвам, защото и да се ядосам няма да променя нищо. По-скоро е добре да се научим да променяме състоянието, така че след това да ни хрумва по-бързо нов начин, за да се справяме с определения въпрос. Има ли хора, които променят негативния си начин на мислене към по-положителен? И трудно ли е това? Да и не.
Има хора, които променят много бързо нагласата си и променят от отрицателна към положителна или от положителна към отрицателна, а други малко по-трудно. Това зависи всъщност от възпитанието, тъй като след раждането ние започваме да бъдем обучавани от родители, близки, среда. Така че имаме и културна обосновка, която естествено въздейства върху усвояването на навика на нагласата, защото нагласата е програма и навик и може да бъде променена. С хора на какви възрасти работите? Най-малкият човек, с който съм работила, е втори клас, тъй като ние правим обучение и за деца и те са много интересни. За деца между от втори клас до шести клас. Даже аз споменах преди малко, че с радост на 1 юни откриваме детски център Стемико, който ще комбинира познавателните процеси и начина на преподаване и усвояване на интерактивно знание класическите предмети от училище. География, биология, физика, математика, български. И по този начин искаме чрез различни подходи за усвояване на знание. Вие всички знаете, че само чрез четене не се усвояваме. Нали? Искам да попитам. Помниш, че ти в четвърти клас какво учи по география? Е трудна работа. Обаче, ако попитам кое ти направи, кое ти кефи най-много, кое ти хареса най-много от това, което си учил, със сигурност то ще бъде свързано или с учител, учителка, която ти е харесала, или пък с нещо изживяно. А в такъв случай вярно ли е, че човек помни чрез и през емоциите? Човек, да, вярно. Разбира се, помни чрез емоциите. По-трудно ли се работи с деца или по-лесно? По различен начин се работи с деца от различни възрасти. До 10 годишна възраст децата не могат да им се внушават, да бъдат хипнотизирани, защото те са си в състояние на възприемане. При тях начинът е чрез игровизация, чрез сетивата, чрез правене, чрез динамики между самите деца. Сега ние изследваме най-разнообразни проекти, един от които детето се превръща в ментор и учител на учителя. И той го обучава на нещата, които учителя вече разменят знае. Разменят си ролите. Размяна на ролите е чудесно при децата, както групови проекти, да направят, да скубят играчки и така те самите да са творци на своята дейност. При възрастните хора също зависи от възрастта на човека. От между 21 и 26 години, тогава по принцип младият човек учи, той ходи в университет. Така че е свикнал да поглъща голямо количество от информация. През деня, нали, вечер има други занимания. Когато вече влезе в работна среда, тогава усвоява различни динамики на времето. И в този смисъл различните възрасти се обучават по различен начин. Сега има много корпорации, в които се водят страхотни обучения и хората са свикнали да възприемат новото, така че бързо усвояват. Като казвате корпорации, по-скоро за лична или за професионална по-добра реализация, някакъв проблем, начин по който искат да се представят различно хората, за какво по-скоро ви търсят, за личния си живот или за професионалния си свят? И за двете, включително и за спорта. Отначало, когато започнах в България, когато създадох NLP България 2007 година, идваха много психолози, търговци, защото на тях така те имаха нужда от техники, чрез които да работят със своите клиенти. При търговците, разбира се, имаха нужда от това да променят свои вярвания, за да са по-отворени, да могат да продават по-добре своите продукти и услуги. Във времето започнаха да идват много хора от отдел човешки ресурси, много менеджери, много собственици на бизнес. А сега, последните 2-3 години, идват децата, които са деца на собственици на бизнес, защото имат огромно желание да променят подходите на родителите си. Как вярата в собствените възможности може да бъде програмирана? Вярата може да бъде програмирана, не знам дали е необходимо. Ако някой иска да промени свое вярване, то е вербално изречение. И там пътят е така. Да намерим кое е онова вярване, което много силно влияе на поведението и след това да се промени самата структура на вярването. То обаче е вярване нещо, което така или иначе предполагаме минало през различни фази, доказано е по някакъв начин. Разбира за конкретния се. Човек. Не така е ли много трудно да се промени? Ако има условия в средата, е много лесно да бъде променено чрез една малка идея. Когато казваме така, вярванията са такива, каквито са, предполагам. Значи е много трудно да бъде променено. Корисното вярване, понеже предполагам, че
е много трудно за променене, защото вярвам, че някои неща не се променя, т.е. то е още по-обобщено, да. Аз използвам обобщен език и съответно това обобщено вярване след това започва да влияе на други. Обаче ако си помислим за един обратен пример, ето, миналата седмица, имаше ли едно различно нещо, което направихте? Разбира се. Значи е възможно. Както всяка седмица. Точно така. Значи ето, започваме да променяме пътеката към нагласата. Разбира се, че е възможно да се промени едно вярване в момента. Аз използвах обратен пример в момента, защото когато зададохме вярване, то беше общо. И когато има обобщено вярване, с един малък пример, конкретен, може да се докаже, че вярването не е вярно. То е невярно по принцип. А трудно ли се изкореняват страховете на хората? Не. Не. Това е по-лесно от вярванията. Вродените или придобитите страхове са по-лесно контролируеми? Едва ли има вродени страхове. Така ли? Придобитите страхове след 3-4 годишна възраст могат да бъдат променени чрез промяна на представата и отношението спрямо страха, когато са запечатани във възрастта, в която детето се учи да прави разлика между светлината, започва креативността, да се развива, да комбинира вътрешно цветове и форми, тогава то няма собствен опит запечатан. И тогава може би по-голямо предизвикателство да се работи с една фобия, да речем, която идва от уплах. Най-често страховете, когато са свързани с реалност, когато са фантазирани и измислени, е друга работа. Те са още по-лесни. Когато са свързани с реалност, тогава след 4-5 години е много лесно може да се работи с тях. Какво значи фантазирани или измислени страхове? Ами, ако си падал от първия етаж и те е страх, е истински страх заради това, за дето имаш опит. Когато си гледал по телевизията, че някой пада от 20-я етаж и започва да те е страх, значи, че си супер сетивен и че си си възприел очаквания резултат от падането и човека го е приложил към себе си, което е нереален страх. А когато говорим за абстрактни страхове, например, страха от смъртта, предполагам, че много хора в годините изграждат такъв страх. Вие казвате, няма как да е вроден, но все пак едва ли има човек, който не го е страх от смъртта. Тогава трябва ли да се работи върху това нещо? Защото има хора, които стигат и до параноични ситуации. Да, хрумват ми няколко пример. Една дама идва при мен преди години и казва, Лора, аз не мога да дишам. И аз казвам, спри да дишаш. И тя каза, не мога. Добре? Значи няма проблем. По отношение на смъртта, онова, което много хора си мислят, че е страх от смъртта, е всъщност желание за контрол. Какво означава това? Идва един господин при мен и искаше да смени работата си. Не знаеше дали иска да приеме едно предложение за работа и в процеса на разговора той казва и не е честно, защото моята приятелка почина и баща ми почина, те дори не са ме питали. И аз попитах, а добре, ако те бяха питали ти, какво можеш да направиш по този въпрос? И той стоя така и ме гледа дълго и всъщност разбра, че върху тези неща, върху които ние нямаме контрол, има ли смисъл да се притесняваме? Че ако някой не е разбрал, че всички ще умрем, то е факт, съжалявам, че трябва да го кажа. Обаче това е истината. Така че въпрос е, какво можем да правим с времето на разположение, което имаме сега, вместо да се притесняваме? Иначе за притеснение винаги има поле. Как използваме времето си е по-интересно. Има ли много хора, които се притесняват по-скоро от това да загубят някой свой близък, а не толкова от собствената си смърт? Има и такива, да. По-екстровертните хора, много често те имат нужда от други хора да са близо до тях и да общуват. Съответно пренасят своята собствена идентичност или части от нея към връзката с другите хора. И дори когато се притесняват за себе си, правят проекция към другите. Много хора, особено около моето поколение съм наблюдавала и мога да кажа, че твърдят, че имат страх от обвързване. Mm-hmm. Това какъв страх е? Измислен или реален? Зависи вече, тук отиваме към следното нещо. Всеки един човек е като една снежинка. Знаете ли, всяка снежинка, когато се създава, тя има уникална различна структура и едновременно е и симетрична, и асиметрична. Така че много зависи, може и да е мода. Може да е мода, може да бъде желание за събиране на средства, може да бъде човека да се опитва да си представи как така ще бъде с един човек цял живот и да си казва, о Боже, наистина ли, искам да имам динамика, може да са хора, които обичат промяната. Така, това че са мои лични впечатления, вие обаче ще ни кажете, често ли се
срещате се с такива хора, които казват, имам страх от обвързване? Еми, на вашата възраст е нормално. Добре. често ли ви се случва да срещате хора с ниско самочувствие или по-скоро с нереална оценка за себе си? Да. Хората, често интелектът е свързан с ниското самочувствие. Колкото повече човека чете, учи, практикува, знае, толкова повече се съмнява в своите знания. Това е от една страна. От друга страна, когато човек, някой беше казал, много ме е страх, не, много ме е страх от хора, които са прочели само две книги. Да. Така че, как да ви кажа, различно е. Има ли страх, който не може да бъде преодолян? Ами, страха от високо е добре да си остане горе-долу в нормални граници. Страха от високо? Ами да. За да няма безразсъдство. Ами, разбира се. През последната година, даже малко повече от година вече, в COVID-ситуацията, използвате ли някакви различни методи, различни подходи? Предполагам, че се увеличиха паникатаките, стреса сред хората, тревожността. Да. Да, и ако искате, мога да ви кажа няколко простички неща, да, които да си направи човека вкъщи. Даже много от тях вече хората започнаха да ги практикуват. Още първия ден, когато ни затвориха на 13 март беше, на следващата сутрин тичах в една градина и си казах, Боже, трябва да помогна по някакъв начин на всички хора. Направих едно видеоклипче и в него казах, вижте какво, изключете всички телевизори. Защото колкото повече информация слушаме и тя се повтаря, толкова повече ни влияе на подсъзнателно ниво. Дори и да не прекрачва бариерата на нашите вярвания, нали? Защото мисля си, това е тъпотия, край не го приемам. Но наслагването на информация много силно влияе във възприемането на тази информация като факт. Дори да се бунтуваме и съответно въздейства върху съмнението и си казваме, ма дали е вярно, ма какво да направя. Чуденето води до напрежение, до паникатаки, или просто до отказване. Окей? Правя някои неща така и точка по въпроса. Може да не вярвам в тях или вярвам, няма значение, губи се връзката. И съответно да се намали използването на телевизията. Особено в частта, в която се говори повече за обстановката. Освен това, информацията, която се поднася някак си не звучи логично. Вече една година гледаме и слушаме информации и някакси логиката на поднесената информация не съответства на нашето вътрешно усещане. Съответно, някой, който е по-така емоционален, ще каже, това са глупости. Други обаче казват, окей, тази информация е налична за нас. За това да се опитаме логически да проследяваме. Много статии има, всякакви конспирации има, което само по себе си взима от нашето внимание за ежедневните дела и го фокусира върху информация, която не можем да стигнем до нейната основа, до истинността, до фактите, поради причината, че е смеляна и поднесена по определен начин. Затова да търсим логически и да критично да мислим и да оценяваме доколко тази информация можем да я разберем и да бъдем смирени, че ако не я разбираме, може би не е само защото ние не я разбираме, ами защото е поднесена по определен начин от твърде много, има твърде много информация. Може ли обаче напълно да се разграничим от това? Да не слушаме, да не четем или напълно балансирано да го правим и наистина съвсем рационално да преценяваме коя информация би била добре да знаем и коя да по-скоро да изолираме. Започвам от първата, коя информация е добре да знаем, онази, която ни е полезна в ежедневието, която ни среща с други хора. Например, тръгваме за Коста Рика, аз маски много-много не съм носила, качваме се в самолета, казват задължително е необходимо да носите хирургически маски. Окей, не го споделям, нося го. Няма как. Така, това е информация. И в първи удобен момент, в който не ми се налага, не го правя. Даже съпруга ми беше направила една дупка в маската, за да може да диша от 12 часа в самолета. Предположение, че сме на разстояние 10 см един от друг, мисля, че нали, маската едва ли е това, което помага. Докато на други места има плексигласови стени и там нали, доста по-малко има. И на финала ни кажете, тъй като времето ни, за съжаление, е към привършване, кой е най-честият въпрос, който клиентите ви задават, когато за първи път се срещнат с вас? Когато за първи път се срещнат с мен, задават най-често въпроса, ама наистина ли е много лесно? И когато дойдат на обучение,
питат: Лора, за колко време мога да го науча това? И вие какво им отговаряте? Когато ви попитат, за колко време могат да го научат? Колкото повече практикуваш, толкова по-лесно ще усвоиш, защото NLP е съвкупност от умения, идващи от техники, изведени от успешни хора. Много ви благодаря за това гостуване. Много полезен разговор, вярвам и за нашите зрители, както и за мен самата. Благодаря, че отново избрахте Healthy Morning и Code Health, единствената здравна телевизия у нас. Аз съм Неда Василева. За да сте запознати с всичко свързано с здравето и здравословния начин на живот, абонирайте се за нашия канал в YouTube, като натиснете камбанката.